Здравейте хора, аз съм БГ и преди да почнем тази информация, искам да кажа, че само това не е клип. Искам да ви кажа много важни неща. Не знам вас дали ви интересуват изобщо, но мен това много ме интересува. Просто, знаете, съвървам си в HBG. Някой от вас смисъл гледам клиповете ми и просто виждам, че много искате, смисъл има повече гледания от някакви клипове. Например, от тия новите има повече гледания и човека онера решава сервера да го спре, защото няма смисъл да плаща хост за 16 човека. Той дава много пари за този сервер. И да, всичко прави, но някои хора не го оценяват. Да. И 3 човека да влезат, не знам, сигурно пак няма да е такова. Поне 50, 60, 70 човека или повече. Едва ли се съберем толкова човека, но какво се прави? Ако искате сервера, нали, да не го спрат, просто и ударете лайк, влезте в сервера, просто кажете не спирай сервера, просто кажете, че викате хора и да. Друго нещо. Сервера беше много як. До 2 дена може да бъде спрян или на 16 декември, демек нова година. Така. Също така може да се абонирате за онера и просто му спамете в някои клипове, не спира MC в HBG. Просто SS56, ако гледаш този клип, брат, не знам, ти си избираш, трябва да слушаме и да мрънкаме и да не мрънкаме. След тази сервера е твой, плащаш пари. Това са пари, не са туалет на хартия и букути. Да, това е общо взето ще е за информацията. Абонирайте се за канала и за неговия канал. Това беше от мене и до скоро. Бай-бай.